Здравейте, хора! Днес ще правя видео за архива. Така, влизам. Благодаря ви за тези много абоната. Ако искате да играте с мен в Брохева, ще ви кажа. Първо ще ви покажа нова къща. Ето я. Отворя вратата за влезе тук. Туалетна и така да се смяваш ръцете. Втори рунд. Това много ми харесва, вижте. Добре, трети рунд. Това гараж много ми харесва. Голям. Его. Добре, отиваме горе. Тук горе. Това не е такова, просто е спалня. Много е хубава. Две такива. И това сега. После пак ще поставя още едно видео. Пак се развали. Пак се развали. Така, хора. Запомнете ме, като виждате това. А ако няма това, няма начин. Просто ако видите така, подайте знак и напишете Елиса. Спрахте. Така отивам да видим какво е там. В събота ще пусна в рожден ден. В 29 хора, момиченце. Момиче на всички. Това момиче я запанях. Момче. И това беше от мен. Чао! Сега искам да покажа. Нали виждате на снимката? Опа! Влизате, пишете името и готово. Ако искате, ето, преснимете го и запишете да играме. Чао!